Предимно женски състав Ива Екимова отпразнува своя 41-ви рожден ден. Да видим кои известни дами направиха партито на блондинката достойно за първите страници на светските медии. Ива Екимова се завърна. След като известно време пиарката дозираше светските си появи, рожденият ден на блондинката се оказа перфектния повод отново да влезе в светлините на прожекторите и в поле зрението на папараците, разбира се. Каква е причината за светското изчезване, няма да коментираме. Ще се концентрираме върху завръщането. Оказа се, че Ива не е празнувала рождения си ден цели 13 години. Не това бе единственото, което направи празника по повод 41-та годишнина от раждането и толкова специален. Пиарката се бе погрижила да го превърне в благотворително събитие, като вместо подаръци, дари стойността им на бъдещи абитуриентки. Партито се оказа специално и по още една причина. То бе достъпно само за жени, сред които видяхме Жени Калканджиева, Биляна Йотовска, Ива Дойченова и Ани Халваджиян, както и много други красиви и усмихнати дами. Рожденичката постави началото с кратка реч, а после предаде микрофона на своята дъщеря Дара, която поздрави мама с песен. И докато дъщерята пееше, майката, разбира се, припяваше отстрани. Чудим се дали и на Ива й е толкова трудно, колкото на нас да свикне с мисълта, че малкото й момиче е вече пораснала жена, която носи високи токове и гради собствена музикална кариера. Тортата се появи с фанфари и май беше изненада. Изненадите пък продължиха с още песни. Вероятно, именно музикалният поздрав е послужил за пропуск до женското парти на певеца Жоро, който вместо до близката си приятелка Цветелина Янева, тази вечер се озова непосредствено до Жени Калканджиева. После се започна с наздравиците. Изглежда, някои от гостите не бяха издържали на изкушението и бяха решили да зарадват рожденичката с подаръци като този. И тъй като празникът все пак е на пиарка, всичко бе обилно по лято с много снимки, а фактът, че присъстват толкова дами, предполагаше много разговори, танци и едно хорово изпълнение. Любов,